продължим с церемонията по награждаване на обруч. И отново вашите силни аплодисменти за медалистките! Уважаеми дами и господа, продължаваме с награждаването индивидуалната надпревара на финал на обруч. Бронзовият медал ще бъде връчен от госпожица Боряна Калейн. The bronze medal will be presented by Ms. Borjana Kalein, silver medalist from the Olympic Games in Paris 2024. Вице-олимпийска шампионка от игрите в Париж. Сребърното отличие ще бъде връчено от госпожа Мария Синигерова. The silver medal will be presented by Ms. Maria Sinigirova, marketing manager at Samsung Bulgaria. И първото място и златният медал ще бъдат наградени от госпожа Иляна Раева, президент на Българската федерация по художествена гимнастика. The gold medal will be presented by Ms. Ilyana Raeva, Bulgarian Rhythmic Gymnastics Federation president. Трето място и бронзов медал в финала на обруч. Third place and bronze medal in the hoop final. София Рафаели, Итали. Второ място и сребърно отличие в този финал. Second place and silver medal in the hoop final. Таисия Онофричук, Украина. Първо място в финала на обруч. And the gold medal in the hoop final. Вашите аплодисменти за Стиляна Николова, България. Всички момичета получават специални рози от магазин за цветя Лилия, бижута от Златарна Целие и подаръци от Саяна. The gymnasts receive a rose from Flower Store Lilia and gifts from Zlatarna Celia and Sayana. Уважаеми дами и господа, химнът на Република България. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Bulgaria. И сега специално Victory Selfie. Хаштаг Victory Selfie с невероятният телефон на Samsung Galaxy S25 Ultra.
Всеки един от вас може да направи селфи тук в залата с хаштаг VictorySelfie. Награждаване, финална топка. Awarding Ceremony Final Bow. Бронзовият медал ще бъде връчен от госпожа Николина Христова, президент на Техническия комитет по спортна акробатика към ФИК. The bronze medal will be presented by Nikolina Hristova, FIG Acrobatics Technical Committee President. Второто място и сребърното отличие ще бъдат наградени от Боряна Калейн. The silver medal will be presented by Boriana Kalein, silver medalist from the Olympic Games Paris 2024. Първото място и златният медал ще бъдат наградени от господин Мило Борисов, краен собственик на мажоритарния акционер на Телематик Интерактив България АД. The gold medal will be presented by Mr. Milo Borisov, ultimate owner of the majority shareholder of Telematic Interactive Bulgaria. Трето място и бронзов медал в финала на топка. Вашите силни аплодисменти за Тахмина Икромова, Узбекистан. Third place and bronze medal for Tahmina Ikronova from Uzbekistan. Второто място и сребърното отличие за неутралната състезателка. Silver medal and second place for the neutral athlete Алина Гърнаско. Първото място и златният медал. First place and winner of the gold medal in this final. Стиляна Николова, България. Гимнастичките получават роза от магазин за цветя Лилия, както и подаръци от Born Winner. The gymnasts receive a rose from Flower Store Lilia and gifts from Born Winner. Уважаеми дами и господа, химнът на Република България. Ladies and gentlemen, please rise for the national anthem of Bulgaria. И отново VictorySelfie. Не забравяйте, може да си направите VictorySelfie и вие хаштаг VictorySelfie. Разбира се, момичета да го правят с телефона Samsung Galaxy S25 Ultra. А какво означава VictorySelfie? Това е да запечаташ победата и да се връщаш към нея, за да ти е нужно отново вдъхновение.
Награждаване ансамбли. Финал. Award ceremony for groups. Финал с 5 ленти.